Здравейте на YouTube, при нови блог серия, маса с 99 и ще ви покажа как се прави фабрика за Cobblestone. Ето е такава. То ще стига до точно при ред, ето примерно. Ето. И така. Това е безкрайен Cobblestone. Ето вижте как ще го направим. Трябва да се правите дупка, която да има едната е страна да е 5 и другата страна да е 5. 3, 4, 5, така, точно. 3, 4, 5 е точно. 3 копче надолу. Трябва да пробиете. Опа. Ето. 1, 2, 3. Така. И го чупите. Така. След като сте го щупили, правите един по-малък квадрат от 3 само. Ето, ей такъв. След това слагате пистани. Ето така. Така, тук го запълвате. След като сте го запълнили, това, тук така ги чупите. Трябва да ме следват само. Така, и след като сте го щупили, това го запълвате с редстоун. Опси. Оп. Лагнаме. Готово. След това слагате на копче и слагате редстоун факела и ето. Така. Точно така трябваше да се получи. Слагате едно тук, слагате тук, слагате тук и слагате бързо един редстоун на репитър. И го покачвате на последното. И ето. Трябва да ви прави постоянно така. Слагате една ръчка и го спирате. Слагате тук, за да не се вижда. И първата част е готова. След това и се издигате. След това. Ето толкова се издигате. Това само го сложих, за да ни помага. Опа, да. Чакайте, само забравих да ви кажа, че ще да се провали всичко. Покривате редстоун, т.е. с купчета. Го покривате. Извинете, че се обърках, забравих просто. Ето така се издигате и ето така. Тук слагате, тук слагате, тук слагате, тук слагате. След това го чупите. Тоест ето така трябва да стане. Слагате ето тук. Слагате ето тук. Тук водата. И по средата лава. И трябва да чуете един звук. Оп. Все едно се е получил камъкът. Да, готово е. И сега го запълвате. И ето. Но внимавайте само да не запълните водата или нещо друго, така ще ви си провали всичко. И отначало ще трябва да започвате. И е готово. Само го дърпате и отначало ще ви издигат такива копчета, след това ще почне с камъка. Ето. Вечно е. Тоест камъка самия е вечен. Ето. И това беше от мен. На 299. Се надявам, че моят клип за Redstone фабриката ви е харесал.